Добър ден, аз съм Здравейте, приятели! Днес ще играем CSGO с братовчет ми и един приятел, Ангел. Ще играем... Какво ще играем? CSGO, AWP, Аз ще LEGO, играем... 2 в 1, motherfuckers. 2 в 1, motherfuckers. Значи кой идва, защото ще го правя лобито през вейт в рейд. Аз съм той, който ще играете. Вие двамата срещу мене. Боже господи. Ой, чак, где си твоят скота, бе? Где си твоя... settings? Имаш AWP, се фадиме, ще твое от бати Цецко. Чакай, след малко ще дойда. Имаш 5 секунди. И той изчезва някъде. О май гад, бро! Така можеш да ми пратиш вече пак така. Ти може сам си джониш, бе. Това е лаке. Да подадо на рейза. Ох, съм на пай. Да, сега ще дойде другия бомбом. Бань, пала. Бомбом пауър, който ще бъде в пето. Един The Punisher и то Крисчо, The Punisher и Евгений, че не знам дали ще сега днес. Крисчо, къде се късно стана? Крисчо, бейбе. Не е приятно да ви го пращаме, това с мен плаши... Някакъв път ми плаче, че го плаши нещо. Кой е това? Някакъв Боби, с едното бомбони, с чоки. Боби Глоби. О! Боби с злоби, с големи точи. Не, Боби има глоби. Боби има хеморроиди. Мега сипваме. Пачи! Аре, къде ти ма? Канили сме те вече, ако приемеш няма да е. В смисъл? Що не? Спарта, привет лоби, аре... Сигурничка. Като си говорите. Еш, Ако искате да влезете в... ако искате в смисъл да влезете да играете с нас в нашия клан, просто ще покана на мистер Котката или на мене. Да, трябва да съберем... Ако съберем 100 сабскрайбера, ще изтегля един от вас и той ще бъде печелившия, който ще влезне в нашия клан. Ай на баш, че въложи. В смисъл, като направиш 100 лайка пред ли, аз ти предпочитам да направиш един giveaway, в смисъл да играем с 100 пич няколко игри. Да, ако искате, или пък ще направя дропскин. В смисъл ще изтеглиш някакъв пич и... Ма няма да имаш на скинове, ли? Ти си ги плащаш. Не. Някак ще кажеш, дайте ми пари си взема скинове, дайте ми скинове. И задропам. Аре, бе, това няма ли да започва, бе? Аре, това няма да почва, бе. Shut the fuck up! Чай, че ми краща компът от дима. Оправи се. Йеей! Здрасти, бе. Слушайте, този хора, звук е велик. Ако искате, мога, нали пак по същия начин, като събера 100 лайка, 100 сабскрайбера. 100 Аз лайка. му се пръста лайка. Да. Това го правя на фейсбук снимките. Както и да е. Както и да е. Бати в умаря! Паси лъжеца. По 500-600 лайка. Както и да е. Ако събера 100 сабскрайбера, ще изтегля един от вас и той ще спечели скин. Може би. Чисто нов платен от коцката. Между другото, наистина, между другото хора, мъпа не наистина се имам скин, който е помпа нова, така е името. И 11 цента. Factory New. Уау. Колко цента е? 3? Откъде да знам, май 6 беше. Какво ти пука обаче? Паднах. Бомбом Power. Вече ми тук не се цепим коце. Къде си, бе, къде си? Не се цепим коце. Какво не са прави? Наварам на лъпа, не се цепим. Коцка, Да. коцка, Коцка. чуй това. Какво правим?
Нищо, чехва е свършил арма. Я чакай, цека. Какво? Обърни се към мен, е. Вот си майката. Айде, почваме, fuckers. Let's do this! Окей. Алма играем. Ама, Окей. Да бе. Мале, как ми излагва хора. найс. Това изобщо не го видях, не бях подготвен. За това са... Да. Сколко пинг сте? Не ви лагва, нали? 43-44. Да. Коцка, къде се крije? Си сърцето. Уау, Мастер Гардиан Супер Елит. Обаче супер лит. Не, искаш ванила АВП. Ванила АВП the best, baby. Айс, бейби. Бам. Пуш. Бум. Баш. Пош. Фак. Да. А ти My name is Snoop. My heart is Snoop. My number is... Yes. Do you know what that means? Do you know what that means? Едно това, което ме взела, Ando какво скин на АВП? Ванила. А? What ли бе? Върмгот. О, да, още го. Пич, да ти сафари меш. Пич, сафари меш не ме радва. Да, върни ми го. Не. Фак! Уау! О май гад. The Razor's Dick. The pussy destroyer. Строя. Малко глюк. Тя ще видиш един бомбон. Малко глюк. В момента ям семки и ми трябва бомбон. Бомбон стига майна. Откъде да бе? Не, това може ли играе толкова? Това са кефши, котката ме стая бе. Той му остане на 5 капо. О, ванила АВП, ясно. Ти ти бе, защо бия? На колко Четири капка е цеко? На 5. И какво Янгелка взе? Да. Мишки! Ма видя, нали? Колко се радвам. С коцката някакви заедно. What? Фак! Хора, видяхте ли го това? Това означава, че цъкате пълен хакер. Пълен хакер. И мен ли бе? През ангел главата ми наби на мен хедшот. Кажете това как... Не брат. Това сигурно и Кен Yes не може го направи. Пение се. Нека силата бъде. Което означава, че цеката е по-добър. Сила да работи с теб. Да. Носкоп на стълбата с хедшота, Носкоп, брат, той скача по стълбата и аз тук вече слизам долу. Вооо. Скопна! Еми. То са аз Това точно да бил ти беше. пенец. Да, смътилия бати винаги оцеляш на минималния ХП. Писта ме да си гледам моята аута. Ще взема на ангел, вървам дот. О, шит. О, шит. Тебе не те видях. Бум! О, шит. Аре бе. Шит. О! Май гад. Си пакет, брат. Този спрей човека се върди. Кач просто, че ми съм просто с... Не ме карате да викна Мишо, майна. Миш Шамара. Пътиш му дали съм го За видял. фотона, чит. Мале, брат, то стаца беше изкикал. Аз отново паднах. Видяхме и му пикам, ела да пикам по бира. Той отиде с някакви... Знаеш какво? Гледаш ли това? Долу гледай, брат! Искаш да поемиш ли, бе? Look at that, look at the lip. Чут се! О, чу се си, бе!
Look at that, look at Dele. Той е с такова, Look at брат. Dele. Посла. Той е с Дигъл, аз с АВП. Чакай, ще му... Пет се вдига, ама... Ами, ще сменим скиновете. Кога ми излезна мастията? Оля, аз мисля да го върна Айде! с това. На 17 си имам мастил. Нещо се опита през стената, ама не че се... Те това е много яко. Пич! 504 си. Ме би по някакъв факън късмет. Да. Те ще се видят ли? Какво е това? Пиж! Да! Ей, читър мръсен. Йоу. Между другото, аз исках да направя тест си нос скоп, обаче беше много далеч. Искаш да стана писна калвот. Да после да строят. Но скоп! Да, бе, да. А, ти Стига, бе. е! Чакай, Това ти си си читър, лъка. брат. Shut the fuck up. Забавно ли че? Да, много. Защо да си купиш някакво супер да продължи да се разбира? Това ли? Ай, стига бе, супер читър! Той не ме излезе от базата, бати! Ами, качва се. Ей, мастил, как Ай, няма. бати педал, мана. Ай, това би стои съм видял, бе. Аз съм единица пак, а вие сте двойки. Мофо. Найс, найс. Кой се отведна от 9? Само да видим колко ти си. Окей, мистер. Опа! Керча. Аз сега бях гледа за какво го дропна там това тъпа АВП. Разликата от действителни имена. Бам! О! Fuck off. Кой ще видя тука? Кой ще видя тука? И никой няма тука. 361 скоп. Да, бе, да! Стига. Какъв е този шибан късмет, бе? Какво скай, че не е читър, брат? Да. Да го е в пения са. Fenies.com. Ох, майко! Баш сладко. Знаеш какво правиш? Той седеше му чекали си пъкочето. И аз го видях 2 пъти не го О, цъкнах. ес! Взехме. О, yes! Свари ме. Майка ви си. Защо вече не да пъси ти строят, въпреки че той него там е фанила? А ти какво е твоето авето, бе? Честно ли? Ванила. Ще какво ми пише? Да пъси да строят АВП, да пъси да строят с АВП. Какво искаш, бе? Аз ли бе? Не говоря начката. Това е върнила. И... Дъх, после дъх. То долу имало вода, бе. Не, бе. Това да знае. What? What? Какво? Добре, куршуме за тебе. Oh shit. Look at this fucking delivery. What the fuck is delicious? Fuck no scope. Ами, какво на скоп, брат? Ти си читър. Окей. Окей. Топе. Не бе. Не бе. Бум! Не бе.
Не, бе. Да. Толкова без вашата тачката му цепи ще издига котката му цепи сега, бе. И можеше му цепи половин час. Така ли? О, да. Батерията е да. Направо ми да ти помня. Как му пити 4 игри, бе, мастидони. Спет вече. по-хубаво си, да. На почивка съм мат. Ай, играем тая игра, искам да снимам. Ще отново рейс правиш. Мокни, бе. Ще краща YouTube. С моето читинг. Бум! Бум! Ох. Фак! Never give up, yes it's a wonderful day. Ааа! Ма няма спираме, котката се надъха. Да. Няма да спираме. След какво сме напили тази песен? Дейбо. Дейбо. Оха! Оха! Когато сте шегуваш ли с мене? Да. Да. Значи пускай драв моделите. Не, джай, не пускам се го читай. Без читинг. Да, бе. Лаката с флака, дали? Коти! Коти! What? Има стил дума! Искаш ли ти яхам в устата? Ето път аз я